Днес имаме доста лепкава ситуация. Две маймунки са надули балони от дървесна смола и после вятърът ги отвял. Трябва много бързо да ги намерим и свалим на земята. За тази мисия искам тракър. Последва и останалите две маймунки, за да може после да ги приберем. На твоите заповеди! Пес Патрул поема контрол! Райдър, вятърът ги издига още по-високо! Остани с тях! Помощта е на път! Обади се, Чейз! С твоята мрежа внимателно трябва да свалиш маймунките на земята! Чейз, поемаш чест! Тракър! Опитай да спукаш балоните с куките! Чейз ще ги хване с мрежата! Добре, Райдър, аз тръгвам! Мрежа! Хванахте! О, не! Залепнала е за мрежата! Как ще спасим последната маймунка? Имам идея! Роки, последната маймунка се носи към теб! Трябваш ни, за да я спасим! Зелено и стар! Тук съм, Райдър! Какво ще правим? Искам да включиш машината си наобратно, за да издухва въздуха. Ще превърнем това чикле в голям и мек балон, в който Манди да се приземи. Още малко по-голям. О-о! Клюнат на този токан е много остър! Пес Патрул. Мини Патрул! Лоша буря! И тя ще развали творбата ни! Мисията ни е да я пазим от намокрене! Мини Патрул поема контрол! Добре, стой тук и пази рисунката! О, не! Вятърът издуха Мини Патрула! Спрете! О, не! Ще се обадя на Пес Патрул! Радвам се, че сте тук! Маршал? Стълба горе! Добре сме! Райдър, не мисля, че Кали ще издържи още дълго! Чейз, мрежата, сега! Мрежа! Добро хващане! Джулия, Джулиас! Да им свалим чадърите, за да не бъдат издухани отново! А? Този храсти с коткотяка ли? Не са храстите! Това е чакалета! Супер! Добра работа! Алекс, време е да приберем всички! О, всички са в безопасност! Но дъждът ще измие нашата рисунка! Идеята да я покриеш с Мини Патрула беше страхотна, Алекс! Все още може да стане! Нашата картина е спасена! Ако дъждът се кани да развали перфектния ви като картина ден, само извикайте за помощ! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Гудуей са отнесени в морето на надуваем лебед. Трябва да ги намерим и да ги върнем невредими на брега. За тази мисия ще ми трябва Зума. Да се гмуркаме! Добре, Пес Патрул поема контрол. Здравейте, кмет Гудуей! Изглежда, че вие имате компания. Всъщност не сме ги канили. Ще закачим въже за лебеда и ще ви изтеглим на брега. Воу, воу, воу! Внимавай, приятел! Това беше наистина много странно. Може би сме ги оплашили. Добри птици! Местят надуваемия сал далеч от нас. Лелю, кмет! Мисля, че един лебед проби дупка в сала. Райдър, салът е спукан! Какво ще правим, Райдър? Ако скоро не изтеглим този сал до плажа, той ще потъне. Потъне? Зума, това е чудесна идея. Внимание, Роки, Рабъл и Маршал. Трябва ни плаваща платформа и голям камък да я потопим. Заемаме се, Райдър.
Скай, Маршал, вие сте! Бряк, бряк, бряк. Бряк, бряк, кряк. Така говорят птиците. Почакай, почакай. Сега! О, леле! Ей, приятели! Летете навред! Пляскайте с криле! Бряк, бряк, кряк! Какво казвате вие? Определено беше вълнуващ ден. Благодаря, Райдър. Благодаря, кученца. Радваме се да помогнем. Запомнете, ако сте отнесени в морето на надуваем лебед, извикайте за помощ. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Франсуа и капитан Турбът са в голяма беда в открити води. О, китовете обикновено са кротки. Не съм виждал някой от тях да прави така. Аз също, Зума. Май нещо го тревожи. Но първо да помогнем на Турбот. За тази мисия ще ми трябва Зума. С подводницата си привлечи кита далеч от кесона. И Рабъл, с машината си трябва да изправиш кесона нагоре. Ура! Помощта е тук! И китът също е тук. Зума, накарай го да се премести. Хей, кит! Играл ли си на гоненица? На бас, че не можеш да ме хванеш! Добре, Рабъл, време е да действаш. Благодаря, Рабъл. Пак сме в играта. Сега да тръгваме. Хей, къде отиде китът? Ето къде си. Но какво правиш? Райдър, нещо не е наред с китчо. Не спира да търка устата си. Погледни отблизо, Зума. Райдър, сега го виждам. Има нещо заседнало между зъбите му. Роки, да помогнем на Зума да почисти зъбите. О, горкичкият сигурно има ужасен зъбобол. На този кит му трябва изчерпване и почистване. Веднага се заемам, Райдър. Въжето на буети. Чудесна идея. Отвори широко, приятел. Успяхме! Добра работа, кученца! Когато имаш проблем с устата, само извикай за помощ. Това е всичко! Приближава ни истинска снежна вихрушка. Бързо в палатката! О, не! Кученцето бял вълк ще се изгуби. Трябва да му помогна. Не се страхувай, всичко ще е наред. Хайде, да си намерим подслон. Погледни, пещера. След мен. Уютно е, нали? Идеално да изчакаме бурята. О, това не е хубаво. О, успокой се. Някак ще излезем. Снегът е станал на лед и е трудно да се копае. Сетих се. Кука! Така е по-добре. Хайде, забавно е. Да копаем заедно. Работа ли имаш ти? Приятел за помощ помоли. Кратка песен добави. Ла-ла-ла-ла. Явно ще отнеме време. Това е без патрул. Да копаем, кученце. Така ще се измъкнем. Успяхме! Чудесно! Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че се отзовахте. Изглежда кмет Хъмдингър някак се е озовал затворен в огромен шоколадов заек. Кой е подозирал, че кмет Хъмдингър е бил голям сладкиш? Но сега го отнасят към гората. И само от нас зависи да го спасим. За тази мисия ще ми трябва шпионин Чейз. Шпионин Чейз, приемаш чест! И Скай. На Скай
Задача и дай! Добре! Пес Патрул поема контрол! Помощ! Скай, спусни колана! Прието, Райдър! О-о! Скай, побързай! Слънцето топи шоколада! Чейз, иди долу и приготви мрежата си! Дадено! Какво става? О, не! Почти бях успяла! Мрежа! Райдър, зайчето отскочи! Сега имаме плаващо зайче! Помогнете ми! Зума, трябваш ни с ховеркрафта си веднага! Да се гмуркаме! Трябва да изкараме зайчето на брега! Райдър, имаме проблем! О, да! Делфините са твърде близо! Зума, изтегли зайчето до брега и побързай! Боят! Какво става? Кмет Хъмдингър, хванете пояса! Доста се забавихте, но благодаря за спасяването. Няма защо, кмет Хъмдингър. Ако сте заседнали в шоколадово зайче, излайте за помощ! Този мотор е страхотен! Бръм, бръм! Бръм, бръм, бръм! Ракетният ми мотор! Няма го! По-добре да се обадя на Пес Патрул! Всичко ще бъде супер, приятели! Мисля... Дръжте се всички! Деринг Дани Екс на помощ! Внимавай, Дани! Спокойно! Аз съм Деринг Дани Екс! Нямах предвид това! Или това! Чейз, спри количката с мрежата си! Мрежа! Отлично, Чейз! А сега да спрем Алекс. Ще доведа помощ. Зума, докарай подводницата си до подножието на хълма. Бързо! Веднага се заемам, Райдър, сър. О-о! Заливът! Право напред! Не се тревожи, малкият. Заемам се. Това е толкова яко! Страхотно! Благодаря, че ни помогна, Райдър. Няма защо, Алекс. Пес Патрула призови да те измъкне от беди. Благодаря, че се отзовахте бързо. Кмет Гудуей и близнаците закъсняват от разходка. Скай, искам с хеликоптера си да потърсиш семейство Гудуей. Еверест, искам с снегохода си да претърсиш планината, тъй като я познаваш добре. Сняг и лед, Еверест е напред! О, добре, че ми напомни, чикалета. Да сигнализираме за помощ. 3 свирвания означават помощ. Чули това? Това е сигнална свирка за помощ. Може да са семейство Гудуей. Скай, виждаш ли нещо оттам горе? Намерих ги! Райдър, точно под мен са! О, това е Пес Патрулът! Спасени сме, Джулия и Джулиас! Спасени сме, чикалета! Ще те хванем, Люкмет! Юпи! О, не! Райдър, Гудуей се пързалят по замръзнал поток и са се насочили към водопад. Тръгваме веднага. Не може да ги оставим да паднат от водопада. Еверест, закачи куката си за дървото и със сноуборда прекарай въжето до другото. Разбрано, Райдър! Сноуборд! Кука! Хванете се всички за ръце!
беше... Страхотно! Поне вие се забавлявахте. Сега, как да се изправя с тези? Пес патрулът е готов за действие, Райдър сър! Алекс се е заклещил, наречен Бен. О, не! А Бентът пречи на сьомката да стигне морето, но не може да го разрушим, защото е дома на Бобри. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай, задача и дай! И Рабъл. Рабъл няма равен! Добре, Пес Патрул поема контрол. Виж, сър, това е Пес патрулът! Скай, дигни Алекс и Цър с хеликоптера си. Разбрано, Райдър! Рабъл, започвай да копаеш канала покрай реката. Така водата и рибата ще могат да преминат. Заемам се! Благодаря, Скай! Готови сме! Добра работа, Скай. Как върви каналът, Рабъл? Малко бавно. Вижте! О-о, със сигурност сериозно събиране на сьомга. Да ги преведем през поразителното препятствие. Съжалявам, но ми трябва още време за канала. Няма проблем, Рабъл. Никой не очаква да дойдат толкова бързо. Просто ако буцата пръчки беше по-ниска, биха могли да прескочат. Или да скачат по-високо. Хайде право насам за плюс приключение, плуващи приятели! Страхотно! Чудесно! Юху! Да! Разумното решение за рибомета може да е много на място, ако пак имаме бобърска блокада. Благодаря, Пес Патрул! За нищо, капитане. Когато сьомката ви заседне, извикайте за помощ. Леко, братовчеде, тази леща е чиста и чоплива, така че нека я запазим здрава. Но разбира се, тази хубава стъклена леща ще направи светлината на врага ти много по-ярка. И също прави глупави и смешни лица, като погледнеш през нея. Нека да натоварим това стъкло. Сега, напред към острова. Уи, бързо. Ха-ха, не мисля така. Аз ще карам супер леко и бавно, за да запазим лещата здрава. Уха! Тези дърва се издигат в дим. Натискам спирачките. Ръчната спирачка отказа. Не мога да спра. Трябва ми помощ. Добре, нека изгасим тези димящи трупи. Но първо трябва да спрем влака. Добър план, Маршал. Ребъл, хвани го със страничния нокът. После ще го спрем, ползвайки спирачките. Аз не съм хващал влак преди. Супер! Добре, спирачки! Сега да го охладим. Ръф! Пожарна кола! Добро спасяване, Пес Патрул! Няма проблем! Пак заповядай. Пес патрулът е готов за действие, Райдър сър! Благодаря, че се отзовахте. Еми и Еди са на гости и не са свикнали с животните. Помощ! Нещо е изплашило децата и те са побягнали. Трябва да ги спрем преди да са се изгубили в гората. За тази мисия ще ми трябва Чейз. Чейз приема с чест! И Рабъл. Рабъл няма равен! Добре, Пес Патрул поема контрол. Виждам ги, Райдър! Сега да ги съберем! Ръф! Мегафон! Уоу, Дарби! Леко, Бетина! Спокойно! Последвайте ме! Точно така, добре, животни! Добра работа, Чейз. Рабъл, да построим заграждение. Рабъл няма равен! Браво, кученца! Да настигнем Еди и Еми и да се уверим, че са добре. Виж, нещо пълзящо! Сладко! Още едно сладко пълзящо нещо!
О, не! Това са онези летящи неща, които живеят в пещерите. Наричат се прилепи. Толкова е тъмно! Помощ! Те са долу! Издърпай ги! Лебедка! Всички, хванете се здраво и Чейз ще ви издърпа горе! Лебедка, прибери се! Благодаря за помощта! Предполагам, е редно да кажа благодаря, Пес Патрол. Когато децата и котенцата са в беда, само извикай за помощ! О, семейство Прилепи! Виж как малките приятелчета спят там горе. Заспивай, бебе, Прилепче, още не е време за ставане. Това не е злато. Стара капачка на бутилка. Свлачище! Може да има хора там долу. Трябва да ги предупредя. Свлачище! Свлачище! Какъв е този звук? Свлачище! Леле, да изчезваме от тук. Хайде, Прилепи, излезте от пещерата! Свърши ли? Сега вече свърши. Всички добре ли сте тук? Добре сме, Чичотис. Ей, благодаря, че ни предупреди. О, не! Семейството Прилепи са заклещени в пещерата! Дръжте се, крилати приятели! Ще се обадим на Пес Патрул. Леле, това е двойно повече чакъл, отколкото очаквах. Не се бой, Прилепче. Ще освободим семейството ти. Еверест, знаеш какво да правиш. Клещи! Време е тази голяма скала да се махне. Благодаря, че спасихте прилепите, Пес Патрул. Щом прилепите имат нужда от нещо, просто излай за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Трябва да намерим изчезналата карта и да поправим шейната му, или дядо Коледа няма да може да разнесе подаръците. Къде е картата ми? О, не! За тази мисия ще ми трябва шпионин Чейз Шпионин Чейз приема с коледна чест. и Роки. Зелено и старт към Северния полюс. Чудесно! Пес Патрул поема коледен контрол. И нагоре! О, нямам късмет! Роки, опитай се да разбереш какво има на шейната. Заемам се. Сега е време да намерим картата. Чейз, опитай се да уловиш миризмата й. Добре. Мисля, че надушвам канела. Сигурно е от кексчето, което ядох докато гледах картата. О, сигурно и картата мирише на канела. Надушвам, че идва от тази посока. Дрон. Как вървиш шейната, Роки? Малко е сложно. Не съм виждал такава технология, но не се отказвам. Браво! Райдър, май намерих част от картата на коледната уха. На тази част от картата е Adventure Bay. Ако дядо Коледа не я види, той изобщо няма да дойде тук. Трябва да заминеш за Северния полюс. Бързо! Но летящата ми шейна се е приземила завинаги. Спокойно! Има и друг начин да стигнеш до Северния полюс. Хайде, Даша! Хайде, Денсър! Дядо Коледа, чакай! Хо-хо-о! Какво е това, Пърси? Това е липсващо парче от коледната карта. Adventure Bay! Разбира се! Не искаме да забравим тези добри хора. Благодаря, Пърси! Всъщност, трябва да благодарим на Райдър и Пес Патрула. Дядо Коледа, това наистина е той! Абсолютно! Хо-хо! Какви добри кученца! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Чейз, това ти ли си? Да! Двамата с чикалета заспахме. Като се събудихме, бяхме разменили телата си. Еха, много странно. Благодаря ви, кученца и пиле. Силен вятър е вдигнал лодката и е качил на върха на планината. Роки,
Трябва ни ремарке, за да върнем лодката в залива. И Чейз. Трябва ни куката ти, за да качим лодката на ремаркето. Пес Патрул поема контрол. Къде са Чейз и Чикалета? Екипната работа е трудна, но ще се справим. Знам, че е така, Чика. Тоест, Чейз. Добре, Роки. Започвай с ремаркето. Ремаркето е готово. Добре, Маршал. Закачи го за машината си и да издърпаме лодката. Ако се удари, лодката вече няма да може да плава. Кученца, ремаркето се откачи и лодката се спуска по хълма към вас. Бързо! Трябва да я спрем! Супер! Пред ремаркето сме! Когато кажа сега, започни да намаляваш. Сега! Задръж! Задръж! И... Точно така! Как сте, капитане? Не и вие. С Лоли искахме да ви кажем, че е страхотно, че лодката отново плава. Благодаря, Пес Патрул! Отново имам лапички. Какъв сън само! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че побързахте, кученца. Топката на кмет Хамдингър помита всичко из целия град и разваля фестивала на пъпеша. За мисията ми трябва... Чейз, залови топката с помощта на мрежата си, за да я спреш да не чупи повече. И Роки, ползва инструментите си и поправи всичко счупено. Добре, Пес Патрул поема контрол. Бързо, Чейз, мрежата! Да! Хванах я! Да! Това трябва да се направи. Не смей ти, голяма фалшива пъпешова топка! Дръжте се, кмет Годуей, ще ви спасим. Имам точното кученце за работата. Аз съм ето тук! Откъде ето тук? За малко! Тази топка подскача неспирно! Трябва да я спрем, така че Скай да спаси кмета. Това е! Роки, провери рециклиращия камион. Приготви се да изстреляш обръчи. Взех го! Нужно е само малко креативност. Сега е най-големият баскетболен обръч в света. Недостатъчно голяма, за да мине фалшивият пъпеш, но достатъчно, за да го хване. Да действаме! Това ще стане! Точно на време! Чейз, ползвай стартера! Сега, Скай! Благодаря ви, Пес Патрул! Пак заповядайте! Когато имаш подскачащ проблем, просто излай за помощ! Пес Патрул е готов за действие, Райдър, сър! Супер! Предстои ни дино спасяване! Вулканът гърми и пуши! Това значи, че може да изригне много гореща лава всеки момент. Това звучи много опасно. Динозаврите се хранят на пасището до основата на вулкана. Ние трябва да ги отведем на безопасно място. Дадено! Готово, приятел! И още как! Чудесно! Пес Патрул поема контрол! Та тръгваме! Вулканът ще изригне! Точно така! Последвайте ме! Започва се! Рабъл, изкопай ров, така че лавата да изтича далеч от тук в онзи каньон. Един ров идва веднага. Почти успяхме. Остана да преминем този каменен мост. О, не! Как ще прекусим сега? Роки, Зума, вземете падналите дървета и ги струпайте върху дупката, за да могат да минат динозаврите. Добра работа, кученца. Сега да преведем динозаврите. Ръбъл, се
Роб е готов да тръгваме. Получи ли се? Увери се сам. Да, успяхме! Отново е приятно и тихо. Казва благодаря. Рар! Няма защо. Здравейте, състезатели от Adventure Bay! И новодошъл! Кой е този? Не съм го виждал досега. Аз съм Хъм Хлапето, най-голямото лошо клапе в града. Това е състезание без двигатели, без ракети, без мотори. Сега по местата. Готови? Старт! Ускоряваща ракета. Движа се толкова бързо! Движат се твърде бързо. Опа! Трябва да помогнем на Алекс и Хъм Хлапето. Но няма твърде бърз състезател. Няма малко кученце. Спокойно, Алекс. Зума ще те върне на трасето за 0 време. Благодаря, Пес Патрул! Чао! Добра работа, Зума. Ще видя как се справя Чейз с Хлапето. Тук съм, за да те спася. Какво? Аз печеля! О, гадост! Юпикай, ей! Накъде отивам? Това е кмет Хъмдингър на ракета. Охо, някой да ме спаси най-после! Ще ви хвана. Без паника, моля. Лесно е да го кажеш. Не, ти си яхнала неуправляема ракета. Да! Добре, че аз не се паникьосах. Ти си шампионът на Adventure Bay в състезанието с сапонерки. Благодаря, кмет Гудуей, но нямаше да се справя без Пес Патрула. Златната реликва я няма. Всички, хайде, потърсете я! Райдър, Карлос, елате тук! Намерих следи от лапи. Не съм виждал нещо такова. Еха, има наистина много големи лапи. Реликвата я няма, а някакво животно с големи лапи е било тук. Сигурно той я е взело. Не знаем какво е създанието, но знаем, че такава стара реликва трябва да е в музея. И ние ще я върнем. Райдър, видях нещо златно и блестящо сред дърветата. Този звук, това е Манди. Тя е в опасност. О, не! Голямата лапа я е хванала! Манди, аз ще ти помогна! Реликвата ще се търконе в реката. Скай, ще я хванеш ли с щипката? Щипка! Приятели, вижте тези печати върху златната реликва. Изглежда точно като мистериозните следи. Значи няма голяма лапа, която оставя следи? Била е реликвата? С помощта на маймуните? Благодаря, че върнахте колоната обратно, Райдър. Няма проблем. Когато сте в беда, само ука за помощ. Добре дошли в изпитанията на разкъсващото родео. Всички вие познавате кон, водещия Ръсти. Кажи хауди, Ръсти! Започваме с луда езда на Мустанг! Ето тези двамата ще трябва да яздят колкото могат. Който издържи по-дълго, ще бъде шампион на разкъсващото родео! Желая ви късмет, кмете! Ха! Не ми е нужен късмет, когато имам лепило. Полека, коте, това лепило бая капе. Чакай! Какво? Още няма начало! Кмете, слезте от него! Не мога! Гащите ми залепнаха!
Пази се! Не може да си ходи, не съм победил! Не се тревожи, Берил. Ще оправим всичко и ще върнем Ръсти. Ей, сегичка! Как ще спасим Ръсти, кмет Хъмдингър? С малко кучешка помощ. Зума, трябва да хванеш кон. Да се гмуркаме! Пояс! Добро, момче, хайде да си ходим вкъщи. Аз какво да правя? Чейз, дай стартера. Стартер! Ако оцелиш мотора с магнита, мустангът ще спре. И старт! Победих ли? Благодаря, приятели! Спасихте шоуто и спасихте кончето! Няма за какво! Когато и да си в здрава и корава опасност, само излайте за помощ. Без патрулът е готов за действие, Райдър сър! Благодаря ви, кученца. Кмет Гудуей, Чикалета, Турбот и Дани. Това е Деринг Дани Екс! Са паднали в каньона в планината. Скай, вземи своя хеликоптер и води въздушните кученца в мисията. Да! На Скай задача и дай! Добре, без патрул поема контрол. Роки, ползвай куката да освободиш Дани от планера. Рабъл, парашутирай до Турбо, аз ще пусна кабела. Хубав парашут! Плещи! Да! Хей, приятели! Следва бързия хеликоптер. Това е толкова екстремно! О, не! Моята лодка се движи! Скай, кмет Гудуей се изплъзва! Маршал, Зума, искам да издърпате кмета на платформата. Изплъзвам се! Пояс! Хванах го! Добре работа, кученце! О, какви мили усмивки! И каква невероятна гледка! Благодарение на Скай и кученцата. Когато изкачването ви се превърне в падане, само викнете за помощ. Без патрулът е готов за действие, Райдър сър! Кмет Гудуей е залепнала в цимент, докато е гонела хамстера Кмет Гудуискърс. Хамстер кмет? Да освободим човешкия кмет и да спасим хамстера преди да е пострадал. За тази мисия ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Чейз. Чейз поема с чест. Добре, Пес Патрул поема контрол. О, Пес Патрул! Добре, че дойдохте. Моля ви, измъкнете ме от тук. Спокойно, кмете, Рабъл ще се справи. О, пневматичен чук. Благодаря, Рабъл. Кмет Гудуискърс. Чейз, ще я намерим. Видяхте ли на къде се търкаляше? Тръгна в тази посока. О, не, отива към водата. Ще я спася. Не я виждам. Вижте, бебе кит! Кмет Гудуискърс е върху него. Зума, трябваш ми с подводницата за спасяване. Да се гмуркаме. Тук съм, Райдър, точно под корема на кита. Супер, само чакай сигналът ми. Добре, Зума, сега! Добре, приятел, време е за гаделичкане. Щипка! Гъди! Ето я! Хвани я, Рабъл! Ще я хвана! Аз хванах я! Хванахме я! Благодаря, Пес Патрул! Няма защо, кмет Гудуей. Когато любимецът на класа изчезне, извикайте за помощ! Добре дошли в Баркингбърг, господин Старс! За мен е чест да аз съм тук. Ще ми е
много приятно, ако се присъединиш към мен на чай преди концерта. Готино! Чудя се, защо ли се бави толкова Люк? Принцесо, търсих го в неговата стая и претърсих целия замък, но него никъде го няма. Люк Стар се изчезнал? Аз ще се обадя на Пес Патрул. Пес Патрул, толкова се радвам да ви видя. Принцесо, дойдохме възможно най-бързо. Роки, аз и ти ще търсим вътре в замъка. Скай, ти ще търсиш отвън. Да вървим! Дадено, Райдер! Хайде! Страхувам се, че няма да го намерят. И сцената ще е само моя. Той не е за тази стена. Продължавай. Скай, следа от Люк. Виждам нещо. Прилича на шапка. На прозорец на източната кула е. Отлично, Скай. Вътрешната стена на източната кула е точно ето тук. Роки, сканирай тази стена. О, открих скрит асансьор. Това е Люк. Той е там, горе. Добра работа, Роки. Рабъл, Скай, изчакайте ни отвън. Веднага тръгвам, Райдър. О, инструмент, щипки. Шапката ми! Благодаря ви! Спасихте ме! Хей, щях да се обадя, но Суити ми взе телефона и ме затвори тук. Но поне си невредим, да те заведем на концерта. Дами и господа, Люк Стар! Здравей, Баркинг Барк! Извинявай, че закъснях, принцесо. Люк! Става доста тъмно. По-добре да включа фара. Чудя се, какво друго може? Това е толкова екстремно! Чудя се дали мога да задържа светлината върху тях като прожектор. Да! Сега просто ще задам светлината на пълна мощност и ще е достатъчно ярка за... най-страхотната и невероятна каскада на живо! О-о! Този голям кораб няма да може да види острова. О, не! Вратата е заключена, аз оставих ключовете вътре. Трябва да се обадя на Пес Патрул. Вратата е здраво заключена. Чейз, използвай стеноходките да се качиш горе и влезеш през прозореца. Стеноходки. Бих могъл да правя страхотни номера с тези обувки. Зума, как върви? Много е тъмно тук. Не мисля, че капитанът ме чува или ме вижда. Стой на разстояние, Зума. Пазя се, Райдър, и ще опитвам да се свържа с капитана. Вътре съм, Райдър. Ей, сега слизам. Кружката е изгоряла. Трябва ни нова. Новата кружка идва ей сега. Трябва да сме бързи. Корабът ще се разбие в брега. Райдър, корабът е спасен! Браво! Да! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Бандата Джав-Джав е изгонила кмета от пещерата. И той виси на скалата? Точно така, Роки. За тази мисия назначавам Маршал. Поемам с план. Мотостил. И Рабъл. Рабъл няма моторравен. Добре, Пес Патрул поема контрол. Тук сме кмет Хъмдингър. Маршал, помогни му. Рабъл, смен към скалата. Само спокойно, кмет Хъмдингър, и ще ви сваля успешно. О, вижте тази бъркотия! И са взели котенцата ми! Ще върнем котенцата. Дива котка, ела бързо в Фоги Ботъм. Ей! Готов съм за штурен от превара. Леле, наистина е бърз. Да, да тръгваме. Хванахме ви! Достатъчно с пакостите вече. Къде са котенцата? Там долу. Ще се справя.
направим Чейз, Роки. Чейз, приемаш чест. Зелено и стар. Готов съм, Райдър. Въжена линия. Идваме за вас! О, не мога да гледам! Откачване! Роки, специална доставка. Ако котенцата ви изчезнат, излайте за помощ. Добре дошли на парада на балони в Adventure Bay! Какво ли е? Какво е това? Всички гледат към мен. Най-сетне. Не виждам балона на кмет Хъмдингър в програмата, но като добри съседи ще го направим място. Кмет Хъмдингър, моля, заемете мястото си на края на линията. Помощ! Роки, балонът на кмет Хъмдингър е извън контрол и трябва да го спасиш. Зелено и стар! Някой да помогне на Хъмдингър, моля! На балона има дупка. Ако успееш да я запушиш, това ще го забави и ще можем да го хванем. Много съм добър точно в това. Лещи! Дупката е запушена, Райдър. Добра работа! Вече може да го пуснеш, Роки. О, парадът свърши ли вече? О! Едва сега започва. Донесете смешните си балони тук. Честит ви парад на големите балони. Това е най-хубавият парад до сега. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Кмет Гудуей и фермер Ал са скачали с парашути и са се озовали на висока скала. Леле, това изглежда опасно. Наблизо има планински лъв. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай задача и дай! Ще ми трябва и шпионин Чейз. Шпионин Чейз, приемаш чест. Добре, без патрул, поема контрол. Хубава гледка за оплашени очи. О, ела, чикалета! Майчице, чикалета! Хванахте чики-пиле? О, това не е добре. Благодаря, Скай. И веднага се връщам в кмет Гудуей. Планинският лъв се качва към кмет Гудуей. Трябва да я измъкнем оттам. Въжена линия. Мегафон! Кмет Гудуей, спуснете се, за да слезете от скалата. Аз съм авантюристка! Но не е достатъчно смела за среща с планински лъв. Но какво прави кмет Гудуей? Това може би не беше добра идея. Мънички лъвчета, сладки са. Райдър, трябва да свалим кметицата. Маршал, трябваш ни на планината. Поемам с план. Кмет Гудуей, хванете върха на стълбата. Моля да спри. Може да се нараниш, котенце. Да върнем това бебе обратно на майка му. Добра работа, Маршал. Да, Маршал, много смело. И колкото и да са сладки тези маници, аз съм пилешка почитателка. Ела тук, миличка. Газираните ти краставички готови ли са, дядо? Тази партида е много газирана, нали? Хайде да ги натоварим. Има още един. Хей, внимавай с този буркан. Ако се разклати, газираното може да го накара да избухне като кутийка с сода.
динозавър. Може би съм ги направил твърде газирани. Помощ! Господин Портър, добре ли сте? Аз съм добре, но се боя, че бусът е заседнал. Ще ви помогнем. Чейз, ще ни трябва лебедката. Чейз, поема с чест. Къде е бусът на господин Портър? Излетя от пътя и сега е заседнал на ръба. Лебедка! Вече съм долу, Райдър. Скай, спусни колана си и го издърпай. Колан! Дръжте се! Райдър, как ще извадим буса на господин Портър? Само ако имаше начин да изкочи обратно на пътя. На бусът му трябват газирани краставички. Роки, има ли останали неотворени буркани? Да, останал е само един. Разклати го и го сложи под буса. Бурканът е поставен. Качвам се горе. Чук-чук! Кой е там? Взимайте! Какво да вземем? Взимайте си нещата и бягайте! Всеки момент ще избухне! Всички! Стъпка назад! Този приятел не е талантлив като мен. Нали, котенца? О, всеки може да свири хубава музика, ако има китара като тази. Това е! О, китарата ми! Няма я! Трябва да я намерим! Ще се обадя на Пес Патрул. Хей, какво правите? Не искате ли да слушате великолепна музика? Върнете се тук с китарата! Ето го! Взеха! Китарата ми! Хълмът е твърде стръмен, за да караме. Ще тичаме! Викам подкрепление. Скай, трябва ни въздушна помощ тук. Прието, Райдър! На Скай задача и дай! О-о! Долавям мириса на китарата. Тя е вътре в дънера. Ще я измъкна с теглича. Китарата ми! Густаво! Помощ! Някой иска ли да го вдигна? Хамут! Добре ли си, Густаво? Да, благодарение на Скай. Но китарата още е заседнала в дънера. Не за дълго! Теглич! Ти си спасена! Благодаря, Пес Патрул! Благодаря ви за хляба! Чао! Май само хляб ми е в главата, защото аз го помирисвам. Но какво става? Внимавайте! Идва насам! Скай, едно стадо крави лети с фермерската къща. Ела с хеликоптера и побързай! На Скай, задача и дай! Райдър, виждам летящата къща. Скай, ти можеш ли да накараш кравите да я приземят? Има още любители на хляба, Райдър. Къш! Къш! Бетина, губиш височина. Трябва да се приготвим за аварийно кацане. Чейз, освободи улиците от хора. Роки, направи писта за кацане. Разбрано, Райдър! Добра работа, кученца! Хайде, Скай! Сега ги свали леко и бавно! О, майко мила! Браво! Браво на вас! Райдър, не знам как да ви се отблагодаря за едно от най-опасните спасявания, които съм виждал. Не се тревожете, фермерал! Когато къщата ви полети заради гигантски хляб, само извикайте за помощ.
Това сън ли беше? Супер кученца са готови за действие, Райдър Сър! Благодаря ви много, кученца. Изглежда в града има нов злосторник. Не знаем кой е той, но със сигурност има супер сили. Еха, който и да е, очевидно е супер бърз. И супер силен. Затова за мисията ще ми трябва Супер Ръбъл. С твоята супер сила ти ще върнеш обратно релсите. И Супер Роки, с твоите енергийни инструменти ще сглобиш коловозите. Добре, супер кученца, поемат контрол. Този злодей какво е сторил с релсите? Нищо, което не мога да оправя. Хейли Дейли лично на място и на вашите екрани. Наживо от гарата на Адвенчър Бей. О-о, влакът е прекалено близо. Роки, опитай бързо да оправиш коловозите. Ръбъл, да предупредим машиниста. Действаме! Спрете влака! Релсите са повредени! О, не! Едва ли ще успея на време! Ще се погрижа за това! Релсите са готови! Пусни го, Ръбъл! Благодаря, кученца! Вие сте първите очевидци. Супер кученцата спасиха влака. Пес патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Благодаря, кученца! Капитан Турбот се държи малко странно. Лети из града с рокетборда на Дани Екс. За тази мисия ми трябва Чейз. Искам да използваш чипа си, за да спреш капитана преди да е наранил някого или себе си. Чейз, поемаш чест! Добре, Пес Патрул поема контрол! Чейз, а сега намери Капитан Турбот! Райдър! Слязох от борда за 1 секунда и Капитан Турбот отпраши с него. Това е екстремно странно! Не се тревожи, ще ти върна борда, Деринг Дани. Аз съм Деринг Дани Екс! Капитан Турбот, внимавайте! Капитане, внимавайте! Ще паднете! Мисля, че не може да ни види или чуе. Чейз, излай колкото можеш по-силно. Увеличаване! Мегафон! Капитан Турбот! Чейз, това ти ли си? Мрежа! Много ви благодаря, че ме хванахте. О, хей, мога да чувам, но за жалост ми ги няма очилата. Специална доставка! Браво на теб, Зума! Капитане, намерихме очилата! Хиляди благодарности от мен! Ако си изгубите очилата, извикайте за помощ! Кажете здрасти на новата крава! О, майчице! Не е фермерска крава, а морска крава от океана. Ще я нарека Минди. Минди морската крава. Наистина е сладка, но фермата не е за морски крави. Та тя има нужда да плува сред океана и да е на свобода. Морските крави живеят във водата. Ще я закараме и няма да сгрешим. Платото е от другата страна на хълма. О, не! Аквариумът! Ръбъл, трябва да построиш бариера, за да можем да го спрем. Дадено, Райдър! Внимавай! Минди е жива и здрава. О-о, стъклото се е спукало.
Тогава по-добре да я закараме възможно най-бързо. Минди, ти си у дома. Успяхме в последния момент да доближим камиона и да стигнем до водата. Райдър, може да е по-трудно, отколкото мислиш. Скай, среща при блатото. Трябва да повдигнеш морската крава. На Скай задача дай! Тя наистина шава, Райдър! Чейз, трябва да държим Минди далеч от тези крокодили. На крачка пред теб съм, Райдър. Мрежа! Маршал, кои са приятелите ти? Те са близнаци, Райдър. Не е ли страхотно? Аз съм Ела. Аз съм Тък. Ние търсим Лейди Врана. Лейди Врана? Помощ! Аз винаги ще съм най-опасното същество в този град! Хей, кмете Годуей! Странна дама птица вдигна колата ни във въздуха и се удари в красивия ни мост. Лейди Врана! Мостът изглежда ще падне долу. Заемаме се, кмет Годуей. Могъщите кученца поемат контрол. О, виж, чикалета! Могъщата Скай е дошла да ни спаси. Райдър, кмет Годуей и чикалета са в капан в гнездото на Лейди Врана. Трябва да намерим начин. Всички могъщи кученца са заети. Май се сещам кой може да ни помогне. Ние? Време е да се развихрим! Браво, могъща Ела! Рабъл, преведи Тък, за да спаси кмет Годуей. Разбрано, Райдър! Тези лазери ме затрудняват. Аз ще мина през тях. Успях! Аз влизам! На това се казва спасяване! Благодаря, могъщи кученца! Отново благодаря, Райдър и могъщи кученца! Вие спасихте мен, Чикалета и Адвенчър Бей от Лейди Врана! Няма проблем. Нямаше да се справим без могъщите близнаци. Супер кученца готови за действие, Райдър, сър! Благодаря ви, кученца. Това е доста странно спасяване. По някакъв начин Копи-Кот е използвал вихрушката си и е отнесло лодката чак до върха на вулканичен остров. Помощ! Странно! О, не! Ще се нуждаем от всяка супер лапа. Чудесно! Супер кученца поемат контрол. Уоу! Внимателно! Това е много гореща лава! Ето го, кученца! Дръж се, капитан Турбот! Всички, качете се на лодката! Общото ни тегло ще наклони кораба далеч от ръба на кратера и ще се плъзне по вулкана. Получава се! Задръжте, кученца! Пригответе се, щедруса! Какво се случи? Излиза, че корабът ми може и да се парзаля. Благодаря, супер кученца! Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Нещо странно се случва в музея. Трябва да разберем какво става. За тази мисия ще ми трябва... Чейз, искам с венерчето си да огледаш за следи. Чейз приема с чест. Добре, Пес Патрул поема контрол. Изглежда нещо е вилняло тук. Вода? Откъде е дошла?
Затова светлините са изгасени. Вижте! Локвите свършват до водолазния костюм. Това е октоподът и той бяга. Всъщност той се търкаля. Спри, октопод! След този октопод! Насочва се към водата! Ще го хвана! Мрежа! Пипнахте! Ура! Вие спасихте октопода от дълго плуване към дома в дълбините. О, той иска да отиде във водата. Трябва да го върнем в скалното му жилище. Чудесна идея, капитане, и знам точно кой ще ни помогне. Ето скалистите рифове. Хей, октоподче, почти си у дома. Ахола! Бенвеню на голямото откриване на нашата изложба. Благодаря, Пес Патрул. Без вас щяхме да сме заплетени в неприятности. Няма защо. Когато трябва да върнете октопод в морето, само извикайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодиан.